Новораснали деца, честит празник! Искате ли да се забавляваме? Хайде първо да погледаме приказка! Принцеса, принцеса, принцеса. Танц. Къде е принцесата? Ето я. Тича навън през кралските градини, Ваше Величество. Тича навън? Глупако, ти да не я пусна да излезе. Ами да, нали днес тя навършва пълнолетие? Да, тя днес наистина навършва пълнолетие, но денят още не е свършил. Тичай да я настигнеш, негоднико! Сега е време да започнат игрите! Ама игрите не стигат, има и още! Хайде пак! Здравейте, деца! Искам да ви поздравя с празника 1 юни! Да сте живи и здрави и много успехи за следващата учебна година! Много да се организира игри и аз идвам тук и се забавлявам. Да, празник е и сме дошли тук с приятели да играем. Аз съм тук да се забавлявам. Искам да пожелая на всички деца весел празник и много смутки. Всички деца да си избъднат желанията. Дано с приятелите ми да не се караме и с мама и тати. Пожелавам си най-вече да съм здрав. Абе, деца, вие обичате ли музика? Хайде, елате да се поразкършим! Като цялото ми детство е един много приятен спомен и би го повторила с удоволствие. И моля ви, запазете детето в себе си!